81. dakika Azerbaycan sonları. Добре, се прави с той, че фитнес в наказателното поле, Кристино, добра на места. Колко сериозна е битката във втора група, като сподели, че няма как да Боран Арда да очаква някой тим лесно да се предаде. В крайна сметка обаче една грешка може да промени сериозно даден двубой. Статистиката за отправените изстрели обаче сякаш ни подсказва, че началото за Арда е активно, който замени контузилия с Самуел Акере, който пък стартира от първата минута. Dejan Lozef. Müdede komandamız indi təşəbbüsü keçirebilecek. Celal Hüseynov. Sağcıdan oynadı, dəqiq oynadı Qurban Səfərov. Rüfət üçün. Rüfət geçmə ötürmə. Celal Hüseynov. Celal gördü burada. Hücuma qoşulan Qurban Səfərovu Qurbandan irəli.